И здравейте хора, това е Майнкрафт Ташак епизод 2 и това е... Снимам отново втори епизод, защото миналия епизод, в смисъл миналия клип уж на втори епизод беше 20 минути, в YouTube не можеше да се качи, трябва да е под 15 минути, така че сега ще ви направя какво направих. Направих мина малка, намерих айрон, си направих брадвичка, лопата и кирка. Да, имам микрофон и сега не знам какво да правя. Да довърша... Трябва ми кол. Имам айрон, а нямам кол. Трябва ми кол, защото ми трябва торчове. И за фурната ми трябва. Така, тук има малко айрон. Да, направих и... да, това беше в първи епизод за градинката. Сега ще взема малко сидове. Да. Това, ако не се лъжа, е картоф. Миналия епизод ми дропна едно зомби. Аре. Два си дали имам, бе? Да. Търсих такова. Зомбите с сетове, верижни или голд, енчантнати, валя, нищо не стана. Там има кой се чуда дали да ходя. Тук. Ще ходя да го взема. Обаче как ще кача, не знам. Много скучен ден. Понеделник, всички сме на училище. Няма какво да се прави. Реших да снимам. Направих си каналче. Дано да ви хареса. И ще снимам на FIFA 15 Ultimate Team. Там вълна не ми трябва. Оп. Добре. Това го взимам. Трябваше да си взема айрон кирката, за да ми даде повече XP, ама... В седми го обмислям. В седми епизод да експлорна на някоя пещера, ако намеря. И дано да намеря майншафт. Ще бъде доста добре. Ще си взема релсите. Така, горе имаше... ето го. Така. Не знам на какво друго да снимам. Предложете в коментарите някакви игри за Android. Дори и да са платени. Пробвах се да снимам на тази коза симулатор, ама винаги ме крашва от играта и не мога да играя.
напразно си похабих парите и така. Прасенце, ела тук, за Коля, за Нова година, за Коледа, за всички празници. Си имам от тебе сланина за една година. Така, много ме дразни, трябва да си го изключа. Auto-jump, има ли го тук? Auto-jump. Аз го... Auto-jump го... Да, ето, за това говоря. Изключих Auto-jump и ето, не натискам това. Натискам само напред и той ми скача. Ако го включа, дали ще... Така. Същото. Да. А да не би да е... Не. Бъгната му работа. Сега. Аре, колко трябва да му служа. Дай му. Дай му, бате Георги. Айде, така. Това ще го оставя тук. Значи тук ще бъдат полезните изкопаеми. Тук ще бъде храната. Тук дървото само. Да, дърво. Това ще остава дървено. Изобщо дървени неща. Тук ще бъдат нещата от мобове. Безполезните. Тоест това ще сложат. Да си направили запалка. Не. Това е безполезно. Това вече е безполезно. Това и... Мисля да сложа един чест долу, нали? Така. И аз ще направя сега, Тупа няма. Нещо ще се направя... Трябваше да си направя въдица. Имам ли такова? Още най-върх ми трябва за въдичка. Нищо, имам си лък. Тук са инструментите като, нали, мечове, лъкове, лопати, утики, бразви и тъна. Аре, тази ферма от 6 часа чакам, бе. Сега не знам какво да правя. Там има кол. Няма да го взимам. Мързи ме. Доста скучен епизод. Ай бе, ще чакам. Знаете ли какво? Сега ще чакам да се стъмни. И сега ще го спрем. И тук се стъмни ще го пусна. Айде бе. И така, тук сме. И ето става нощ. Сега ще се боричкаме, така казано. На едно хълмче съм. И... там... Не. Тук си е идеално. И сега пускаме ги на макс. И тогава виждам един скелет с, моля те, и дропна ли ми, моля те, кажи ми, че ми дропна. Къде бе? Такова не ми дропна. Chestplate. Мисля. Дропна ли ми chestplate?
ще видя в клипа. Има кокали, така, помислих го с Айрон. Така, бързо спираме ги нарочно, за да си опитомиме кучетата. Как се кача, айде с дърва бързо. Знаете ли какво? Другия епизод ще го... Абе, не ги ли спрях, бе? Аре, бе. Другия епизод ще ги опитомявам. Глупости. Това ще бъде от мен. Надявам се да ви е харесало ако е така, абонирайте се и дайте лайк на клипа. Чао!